Blagoslovete se ga Gospoda. Всички раби Господни, които стоите нощем в дома Господен, в дворите на дома на нашия Бог. Алилуия! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Дигнете ръце към светилището и благословете Господа. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Ще те благослови от Сион Господ, който сътвори небето и земята. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните.